Тази 2002 година, в която филми като Spider-Man, Лило и Стич и Агент 007, Die Another Day препълваха киносалоните. Музикалните канали въртяха до отказ, Нели и Кели с смазващия им хит Дилема. А Фърги тъкмо се беше присъединила към Black Eyed Peas, когато пуснаха Shut Up. Бразилия спечели световното първенство по футбол и телефоните имаха външни видеокамери. Здравейте, приятели, и добре дошли! Днес ще разгледаме един от флагшип моделите на Siemens, S-класата, а именно Siemens S55. Помните ли тези времена? Ако и вие сте били ученици, както аз тогава, то не е възможно да не сте чували този въпрос: Nokia или Siemens? Подобно на сегашния спор: iOS или Android? От кой отбор бяхте вие? Финландския гигант или немския конгломерат? Напишете ми долу в коментарите. Аз тогава бях в отбор Nokia, понеже това беше първият ми мобилен телефон, а именно Nokia 3510i, за който ще има и отделно видео. Но нека се връщаме към темата на днешното видео, а именно Siemens S55. Нека да разгледаме набързо кутията и какво има вътре в нея. На първо четене кутията много ме допада поради красивите й цветове и ненатръфеността й. Но нека сега да надникнем вътре. И какво виждаме? Малко дискче, книжка и, разбира се, зарядно. Добрите стари времена, когато телефоните идваха с зарядни устройства. В книжката дори имаме инструкции къде да не ползваме телефона. Изключвайте около бензиностанции. Също, ако имате пейсмейкър, не дръжте телефона си на по-малко от 20 см от него. Времената тогава бяха доста интересни. Повечето мобилни устройства не разполагаха с вградени камери, но за определени модели можеше да си купиш такава отделно, за, разбира се, правилната цена. Но чакай малко, говорим за 2002. Наистина ли тази камера прави снимки или е просто ненужна джажа, целяща да вземе парите на невинните клиенти? Нека разберем. Камерата, с която разполагам, е Siemens Quick Pick камера IQ-P400 с вградена светкавица. Ако сте идвали в град Варна, може би това място ви е познато. Това е езерцето до детския кът. Сега, нека да разгледаме снимки с камерата, които съм направил. На първата снимка виждаме красивото езерце, намиращо се в детският кът. А тук сме уловили един от обитателите на езерото, а именно най-социализираната патица. Останалите му братя и сестри въобще не обичат хорското внимание, освен ако не ги почерпиш с нещо. Накъде и без кафе? За жалост, тази снимка е много размазана, но за сметка на това снимах Funko Pop фигурките от серията на Хари Потър. В домашни условия и снимката излезе перфектно. Вижда се дори прекрасно на дисплея на S55, което е трудно постижимо, повярвайте ми. Все пак дисплеят е само 256 цвята с резолюция 101 по 80 пиксела. Относно снимките, всяка заснета снимка се запазва като два отделни файла на файловата система. Снимка с ниска резолюция и снимка с висока резолюция. Но, нека да изпратим направените снимки на текущият ми мобилен телефон, защото намерих една много интересна функция, която значително подобрява снимките, благодарение на генеративния изкуствен интелект на Samsung Galaxy AI. Сега ще се опитаме да подобрим снимките, заснети с камерата на S55,
и, така да го кажем, да ги осъвременим. Вала! Доста по-детайлно и ясно. Сега, нека да опитаме същия трик на снимката с патито. Ако трябва да бъда честен, забелязах, че има връбче в долния ляв ъгъл, чак когато подобрихме снимката. Хора, от толкова много снимане, смятам да изляза малко и да потренирам. Чакай малко. Аз имам Siemens S55, който има виртуален фитнес треньор. Да, правилно чухте. Може да станете следващият Арнолд Шварценегер с помощта на този ап. Какъв е смисълът от карта за фитнеса? Шегата на страна. Това приложение има страхотен замисъл и той е да се раздвижим докато сме в офиса. Аз, както предполагам, и много от вас работим от вкъщи и имаме нужда от напомняне, за да се разкършим. Нашият треньор се казва Ким и с нейна помощ ще се поддържаме във форма. Не тази Ким. Нека да разгледаме и наличните тренировки. Първата цели да отпусне раменете и врата, да ни тонизира и да предпази от физическо напрежение. Преведа го буквално, просто така беше написано. Общо взето, слагаме ръцете на тила и свиваме лактите. Втората тренировка се нарича Hard Disc Frog. С нея целим да разтегнем и отпуснем кръста, също и да се предпазим от проблеми в тази област на тялото. Третата тренировка се нарича Wrist Stretching. Общо взето, това упражнение ще ни помогне да отпуснем китките. Доста полезно при хора, които работят на клавиатура. Байкем. Не знам дали успях да ви убедя да замените фитнеса с тренировките, предложени от Ким. Лично смятам да продължавам да вдигам тежести, но ще обърна внимание и на тези тренировки. Приятели, достигнахме и до краят на видеото. Надявам се да ви е било също толкова интересно, колкото и на мен. Може би не е лоша идея да си направим детокс от социалните мрежи от време на време, да сложим сим-картите в някой стар, любим телефон и да си припомним някои младостта, а пък други детството.